Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз се казвам Даниела и съм майка на две прекрасни дечица на 4 на 6 години. Наскоро дъщеря ми ме помоли да й обещая, че ще живея поне до 100 години, ако не до 115. И аз и казах, че ще направя всичко, което е по силите ми и че много бих се радвала това да се случи. Започнах да си мисля, кои хора живеят до 100 години. Разбира се, до голяма степен е късмет, никой не знае утре какво ще ни се случи. Но все пак има много неща, които зависят от нас. И дори да не доживеем ние до 100 години, ние все пак даваме един пример на тези деца. И докато аз ги отглеждах и възпитавах последните 6 години, си дадох сметка колко е важен примера. Виждам все повече как децата правят копи-пейст, това, което мама и тати правят, те го повтарят. И колко е важно още от малки да ги научим на природосъобразен, на здравословен начин на живот, на уважение, да им дадем едни ценности, да посеем семенцата на едни ценности, които във времето ще растат. Аз си обещах да направя всичко, което по силите ми, да бъда пример за един човек, който живее осъзнато, който се радва на малките неща в живота, който е пример за децата си и не се крие тайно да рови в чекмеджета за шоколад и за безалкохолни напитки, а напротив, показва себе си такъв какъвто е и се радва да бъде пример за децата си. Но аз също не съм светица. Наливам си по чаша вино или шампанско и го правя с наслада и нямам нищо против децата да го видят. Въпросът е да се види, че няма крайности, че не се залита нито в едната, нито в другата страна и че истината е в умереността. Този канал ще бъде отражение на моя път към постигане на дълголетие, дай Боже на 100 години да имам пост, и да казвам какво аз правя по този път, как се информирам, какви книги чета, какви обучения карам, какви технологии използвам, как готвя, как интегрирам малки навици, които водят до големи резултати. И как посявам семенцата при мен и при децата на едни полезни навици и на здравословен начин на живот. Не само здравословен, е на един пълноценен начин на живот. Това не означава да ядем само зеле и моркови, а означава да се грижим за много компоненти, за да постигнем една щастлива същност. Ще рече да се храним сравнително здравословно, да седнем всички заедно на масата, да имаме традиции, да ги изградим тези семейни устои, които са важни за бъдещето. И си пожелавам това да бъде един път, който да извървя заедно с съмишленици и да станем по-добри хора. Ще се радвам да бъдете част от моя път. До скоро!